И така, Арман Бабикян и Слави Василев са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Попитах ви, като влязохте, как ви изглежда положението, избори или все пак е възможно нещо друго. Какъв е вашия отговор? Избори вече, ако след поредната доза среднощни обращения вече в национален ефир в 8 часа, едните казват едно, преди това другите казват друго. След тази въртележка от събития, не мисля, че диалогът е възможен. ГЕРБ го казаха, заявиха го, т.е. тук вече няма някаква догадка какво ще стане и какво няма да стане. Имаме и отказа на Мария Габриел да изтегли номинацията си от Народното събрание като министър-председател, т.е. да не се гласува. Това вече е внесено като волеизявление в деловодството на Народното събрание. Господин Бабикян. Честито благовещение. Честито благовещение, между другото. Проблема е, че не знам коя е благата вест в момента. Да има или да няма кабинет. И в двата случая на хората не ме е ясно коя е благата вест. По-блага е да отидем на избори и да няма кабинет, може би. Да, но изследванията показваха, че маса хора не харесват кабинета, но не искат избори. Защото няма алтернатива. Защото не виждат алтернатива и общо взето това е така много неприятно недоверие към демокрацията ни. Обаче да ви кажа нещо друго, понеже малко по-рано днес имахме формат с мои колеги журналисти, Виктор Иванов от 24 часа, Пламена Игнатова от Клуб Z и социолога Кольо Колев. И там в този разговор и анализ стигнахме до извода, те стигнаха до извода, че всъщност социологията, която на практика ни е представена до момента, не е сигурно, че ще се оправдае същия резултат след едни избори. Защо? Защото това са моментни нагласи. И всъщност, според тях, има един процент от хора, който може да бъде обран от нещо ново, което се появява. Тук при мен обаче възникна въпроса, достатъчно време има ли за нещо ново, което да тръгне с такъв заряд? Не мисля, че може да очакваме нещо ново от сега, в рамките на следващите два месеца. Да, говорим за два месеца, не повече. Да. Ако си имаш цар, може и за два месеца. Имали сме един такъв случай, но рядко се случва да си имаш цар. Тоест песимистични сте в... Не, ако визирате поява на формация на президента, се говореше, нали? Защото да. Това е единствената алтернатива, тя оттам ще изникне. Аз не виждам откъде друга не може да дойде. За два месеца е ясно, че това няма да се случи. Може би президента в крайна сметка отново е преценил правилно, защото знаете как се заговори 3 март, че има ли няма ли да има. Това беше тема последните два месеца. Но аз смятам, че неговата стратегия, ако да разширим малко въпроса, неговата стратегия е да остави управляващите в руслото на политическата система, на конституционната уредба, така както се управлява държавата, и да ги чака кротко в един момент, в който вече тотално ще се сгромолясат по отношение на публичното доверие към тях. И този момент може да дойде съвсем скоро. Вие представете си какво ще стане, ако ние сега ще отидем на избори, ясно е. Отново ще гласуваме за същите формации. ГЕРБ вчера го анонсираха. Разговорите ще продължат след изборите. Тоест, тук няма никаква интрига какво ще стане. Управлението ще бъде функция на волята на Бойко Борисов, Кирил Петков и Делян Пеевски отново. Това е коктейл за абсолютно сгромолясване на политическата система. На какво обаче се надяват, господин Бабикян, политическите формации в случая наистина тази заявка, която беше прокламирана абсолютно публично, директно, без никакви завуалирани приказки за това, че след изборите, тези избори като размисъл, отразвяване на политическите формации и след това ние пак ще се седнем заедно в същия формат на масата. Какво очакват, например, ГЕРБ, СДС, ППДБ да са в по-неизгодна позиция от гледна точка на доверие, което да спечелят или нещо друго? Очевидно това очакват. Не съм сигурен, че единствено президента е алтернативата на всичко това, въпреки че не мога и да отрека, че представлява някакъв алтернативен вариант. Трябва да бъдем реалисти, но и голяма част от тези, които се отдръпнаха от ВОД, хайде, ако гледаме резултатите на последните местни избори, са хора, които по-скоро се отдръпнаха от ПП и ДБ, не толкова от ГЕРБ, за зла участ. На мен би ми се искало второто. Какво ми се иска на мен, няма никакво значение. Тези хора трудно биха гласували за Радев. За Радев, вероятно, има друг потенциал, но се опитвам да кажа, че има свободен потенциал за друга политическа алтернатива, каквато ще се опитаме ние от нея идваме да покажем, но да бъдем конкретни, електорално съществува такъв масив и той е възможно да се появи. Не искам да се занимавам с гадания, но има място по-скоро за два субекта, отколкото само за един.
А иначе алтернативата, ами ние пак се съберем след развода, за да обсъдим децата какво да ги правим, е скучно, защото, извинявайте, някои разбрали през всички тези ажиотажи, за какво, скараха ли се за, по темата образование или за здравеопазване, или защо слабо усвояваме фонда за възстановяване и развитие. Чухте ли за какво се караха през цялото време? Това е унизително срамно. Унизително срамно. Понеже сте поканен като политически наблюдател, обаче няма как да се направя, че не съм чула това, което казахте за ние идваме. Да разбирам ли, че вие се... честен, не мога да се маскирам, че не съм нещо. Затова и аз го казвам, защото в крайна сметка водим един разговор, в който обсъждаме политическата ситуация и знаем всички много добре, че заедно с адвокат Хаджигенов и оглавихте протестите пред президентството, след това бяхте и народни представители и така нататък. Сега ще участвате ли в тази битка? Това е една скоба, която отваряме в решението предстои да се вземе от колективен орган. Нагласите са по-скоро да участваме. Но нищо повече от това не мога да кажа, защото би било непремерено изхвърляне в пространство, което не е нашия стил. Добре, господин Василев, какво очаквате от предизборната кампания? Да бъде ли тя по-различна? Ще има ли клишето компромати, като въпрос журналистически имам предвид? Не искам да го задавам, но по-скоро ще бъде ли тя по-различна от предишните предсрочни парламентарни избори? Тоест, както виждаме заявката, ще седнем отново заедно на масата. Това дали не е възможно да се промени коренно от начина, по който ще протече кампанията между основните политически субекти? Тя ще стане според мен още по-интересна, защото заявките на политическите формации в предишните парламентарни избори бяха... Ние ги познаваме, продължаваме промяната като антитезата на модела ГЕРБ. Те говориха за корупция, за смяна на моделата и всичките онези хубави фрази, които бяха изпълнени с съдържание и хората вярваха, че това е разумно да се следва. Борисов си води неговата кампания, Пеевски и ДПС, те традиционно нямат нужда от национални послания, за да намерят място в парламента. Но сега, след тази сглобка, много ми е любопитно какъв ще бъде аргументът на Продължаваме промяната. Те дали ще продължат да се борят срещу модела Борисов и срещу корупцията? Нали? Не знам с какво лице ще излезнат пред избирателите. Дали ще продължат да ги наричат мафия? Точно така. Дали ще продължат да бъдат мафия, след като имаше снимки как се прегръщат буквално. Или Делян Пеевски обясни как с Христо били, неговия приятел Христо били, писали Конституцията, Борисов е одобрил. Въобще там са се така, като едно голямо италианско семейство, те са вече много близки. По какъв начин ще мотивират избирателите да специално за електората на Продължаваме промяната? Не ми се струва много, аз като анализатор не знам какво ще кажат. Нали? Безкрайно интересно е. И въобще цялата динамика на политическата ни система и на електоралните нагласи на хората, които имаха смисъл да отидат да гласуват по отношение, нали, на желанието на целокупния български народ да обърнем страницата Борисов, надеждата беше Продължаваме промяната, тя замина тази надежда. От тук нататък, според мен, избирателната активност ще пада все повече. Хората ще продължават все по-силно да се дезинтересуват от това, което се случва, защото просто то няма смисъл. Какъв е смисълът да отидеш да се бориш за нещо, след като виждаш, че то пак става едно и също. И в този ред на мисли, освен ако не се появи истинска, не искам да се връщам на там, само защото ми е приятно да говоря едно и също, но без истинска политическа алтернатива, в лицето на политически субект, който носи политическа тежест в България, а само единствено президента носи такава, има други хора, които са също политическа алтернатива. Арман е такъв, но колко Изправи се ние биха могли да мобилизират българския народ, нали, нямам представа. Струва ми се, така, има таван този потенциал. Така че не е особено розова картинката по отношение на реалните възможности пред българското общество, за да обърнем страницата Борисов-Пеевски. Напротив, ние сме отворили широко пред нас и вече сякаш свикнахме, че това пише на първа линия, първи текст, и някак това ще остане така. Има ли възможност обаче в остатъка от процедурата по член 99, визирам следващите мандати, втория и третия, който е по избор на президента като връчване, да се развърже тази ситуация или не? И имаме доверие на това, което казват и от ГЕРБ СДС, че приключиха, няма да подкрепят нито втори, нито трети мандат. ДПС също излязоха с такава позиция. Опозиционните формации, БСП, и ИТН, и Възраждане също, макар че Възраждане по време на разговорите допуснаха с президента разговорите, визирам, че те са готови да предложат кабинет, но това, нали, няма да получи подкрепа.
Та, възможно ли е, въпреки заявките към днешна дата и към този час, да видим някаква промяна в ситуацията? О, при тези хора е възможно. Те се научиха да лъжат като Борисов на 12 часа. Така че какво е мнението им в момента или какво ще бъде до вечера, никой не може да отгадне. Нали, аз с гадания отказвам да се занимавам. Това обаче, което стана ясно, е, че тези хора се интересуват, въпреки декларациите им, най-вече от персоналните промени, от баланса в кабинета, не се интересуват от политиките, не се интересуват от това какво трябва да се случва с България, не се интересуват от реалното положение на гражданите. Те се интересуват от това кой къде ще седне. Нищо повече не чухме по време на тези преговори. Аз за това подчертах в началото, че исках да видя спор за образование, за здравеопазване, за вида реформа. Исках да видя как се интензифицира икономиката. Какво ще става с данъчната ни политика? Всичко останало са весели разговори на карти. Но Борисов по-добре умее да играе карти. Тренира с Валентин Златев в Лукойл. Какви са според вас като равносметка причините да не се стигне до кабинет? С нощи, например, в изявлението на Николай Денков, той заяви, че са готови един вид да направят ротацията такава, каквато са си я говорили в началото на първите 9 месеца, т.е. в старта на 9-те месеца на правителството. Вече анализатори се питат, ама защо след като са били готови не са се споразумели и не се е случила тази ротация без тези излишни совалки и преговори? Сега, очевидно е последните така седмица, може би, че желанието на Продължаваме промяната да останат в тази коалиция е по-силно, отколкото желанието на ГЕРБ. И с нощния адрес на министър-председателя в оставка, за пореден път го показа. Всичките там седнали на масата на пресконференцията на ППДБ, казваха, нали, с изключение на Асен Василев, може би, който беше по-остър, показваха това желание. Борисов, според мен, тактически е прав за себе си да отиде на предсрочни избори, за да натисне промяната още по-надолу, за той да излезне по-големия победител и заедно с Пеевски съвсем така ухолно да се шират из коруарите на Народното събрание. От гледна точка на интересите на ГЕРБ, това е правилно. Още по-лошото е, че той има аргумента за това. Аргументът е, по време на преговорите ние не бяхме равнопоставени, нещо, което е факт. Също така е факт, че договорката, която бяха постигнали първоначално Продължаваме промяната и ГЕРБ, беше за 18 месеца, но там някъде нещата се промениха. И нормално е при ниска коалиционна култура, при такива политически субекти, които нямат нищо общо, преговорите да не върват добре и правителството да не върви добре. И това казвам го, защото следващата коалиция ще бъде същата. Също толкова порочна, също толкова трудно ще върви едно стабилно правителство. И аз смятам, че България е изправена пред хипотезата много дълго време да бъде управлявана от едни мнозинства, които ще се разпадат. И една перспектива, служебните кабинети вече не са под пряката отговорност на президента. Там също се разми тотално историята. Още толкова е неприятно състоянието на... Ако обаче влезем в конкретика, защото пак казвам и сутринта в началото на предаването го казах, че вече седмица и повече се търсят причините къде точно не се разбират. Защото първо бяха регулаторите, най-най в началото, преди изобщо да почнат преговорите. Минахме през Министерство на отбраната, Министерство на енергетиката, службите. Вчера стигнахме до следствената тайна за депутатите и до смяната на вътрешния министър Калин Стоянов, за който пък вървеше полемиката след протеста срещу БФС, чий министър е на ГЕРБ или на ДПС, след като тези две формации го защитиха, когато ППДБ му поискаха оставката. И няма никакво значение. Къде? Вижте, по времето на Борисов прибиваха ли хора безнаказано по улиците? Да. По времето на Калин Стоянов също. Мисълта резултат никакъв. Не може причината да разберем. Защо? Е това, няма е как липсва да разберем. Каква е разликата? Ето вижте антикорупционната комисия. Нали 1 март? Трябваше да започне работа, трябваше да бъде попълнена. Кой е март сме в момента? Първо пролет май мина. Ето виждате, че декларативните им послания не значат абсолютно нищо. Напротив, не се различават толкова много. Според мен прекалено много си приличат. Именно за това не могат да се разберат. Прекалено много си приличат. Те и техните, ако позволите, техните аргументи по отношение на
на смисъла на тяхната сглобка и договорка, например, да сменят службите, отдавна бленувана от Продължаваме промяната, цитирам, реформа. Това никаква реформа не е. Това първо стани да седна. Второ, само за вашите зрители ще кажа, че настоящото ръководство на ДАНС, избрано от служебния кабинет на президента Радев, август 2021 година, казвал съм го преди, ще го кажа и пак при вас, получава наградата Джордж Тенет в Вашингтон, която се присъжда веднъж годишно от ЦРУ за отличена партньорска служба, която така е имала най-добри двустранни отношения с Съединените щати. А настоящата сглобка казва, че трябва реформа в службите, защото това били агенти на Кремъл. Ма то няма абсолютно нищо общо за заявките тези, които прочетохте преди малко, нали, за регулаторите, за... Да, да, да. И истината, то е съвършенно различно. Там е, искат да сложат техни хора, за да могат да си управляват така, както на тях им е угодно. И в този ред на мисли тези преговори, тип политически преговори, между другото на различни мнения са различни политически наблюдатели, трябва ли да бъдат публични, да е ясно за избирателя кой какво иска като формация, която претендира за тяхното доверие и за това да управлява държавата, или да, правилен беше подхода тези преговори да бъдат под така, завеса? Нито едното, нито другото. За мен беше правилен подхода да преговарят на спокойствие. Без да им висят на главите всички микрофони и камери. Да, сега не можем пък да разберем кой какво иска и кой е верния преразказ. Ето това се прави предварително. Може и да ако аз и Слави Василев влизаме на преговори, аз предварително казвам какво искам да постигна. Той също. Тоест хората знаят от какви изходни позиции се стартират тези преговори. След това влизаме в тези преговори и на определена ритмика, било на 2 дни или на 3 дни, излизаме и казваме тук по тази точка напреднахме с толкова. Той направи компромис с това, аз с онова. И някак си декларираш как се движат тези преговори. Това не значи през цялото време да ти висят микрофоните на жълтите издания в носа и в ушите и да твърдиш, че това е публично. Не. Можеш на спокойствие да ги водиш, но да даваш прозрачност на хората, декларирайки какво е движението в тези разговори. Тоест, нямаше нито едното, да обобщим, нито другото. Тук вече сте вие от гледна точка на политическия пиар. Как трябваше да заработи това? На част по лъжичка да се излиза за всяко нещо, службите, за което се съгласили, да се обявява пред медиите. Някои разбрали за една година какво се има предвид под реформа на службите. Освен обезглавяване и замяна на главите. Аз нямам нищо против. Ако искат да ги заменят. Ако искат да не ги заменят. Излезе една друга сюжетна линия, за която обаче никой къде нищо е реформата? Не казва. Аз питам и то Делян Певски го каза това нещо, че първо би имало съгласие Атанас Атанасов да оглави ДАНС, обаче след това той бил размислил и се оттеглил като човек, който личните би взел тази... Личните чувства на Атанасов, нито личните чувства на Певски, когато беше за 2 дена шеф на ДАНС, не ме интересува. Въпросът е, че искам излизат да тези неща като сюжетни линии, а ние не знаем как точно са се водили разговорите говорят, и дали това е така. Защото си ги обсъждат на кафе. Но пак ви казвам, това не е отговор на думата реформа. Това са лични врътки. Извинявам се за тази дума. Една година не ми обясниха какво искат да реформират. Абе, обяснете им. На хората може да им хареса пък. Може да не им хареса. Кажете не. Поне журналистите да чуят. Ние чуваме само думата реформа. Така благоговенната дума реформа. Няма лошо. Ама кажете какво предвиждате, освен смяната на хора. И се води някаква юнашка война там от демократичния спектър. Ура! Нали, дайте да сменеме, да намалим влиянието на ГЕРБ, не знам с какво. Какъв ГЕРБ бе, пичове? Президента назначи тези хора. Последно срещу кого се борите? Разбирате ли, това е вече шизоидно състояние. Добре. Искам някой да обясни за какво става дума, не на мен. Айде, аз съм лош, защото съм от другите... Не искам да се съюзявам с мутрите, нали, някакъв друг там. На хората обяснете. Господин Василев, съгласен ли сте с този прочит от гледна точка на комуникацията и пиара на това, което разговори? Казва Арман, че предложените реформи не са нищо повече, освен принципа стани да седна. Извинявам за ударението. А по отношение на това, дали разговори биха могли да бъдат публични ясно, така както аз и той бихме ги водили, не смятам, че точно така може да стане в Народното събрание между мастити политически лица, като Борисов, Пеевски. И... Защо? Ами защото те хора не са свикнали на публичност. Те нямат нужда от публичност. Публичността тя ги дразни.
властта в България никога не е била функция с изключение на краткото управление на служебните кабинети. Знам, че ми възразят много хора, аз въпреки това ще го кажа, защото вярвам. Не е била функция на обществения интерес. Властта е била функция на тясно партийния интерес. И именно служебните кабинети, които не трябваше да отговарят на някакви партийни интереси, свършиха адски много работи. Знаете, че ще ви заповядайте. Аз пък ще ви кажа, че, например, има една много любима тема за въпросния медицински хеликоптер. Нали, голямото достижение, че ние вече имаме един медицински хеликоптер, още не знам колко са на път. Това беше изцяло направено от Димитър Стоянов, министър на отбраната, в служебния кабинет, вкарано в плана за възстановяване от Атанас Пеканов, и цялата тази идея се реализира благодарение на служебния кабинет. Давам ви само един пример. А настоящото правителство, те дори не могат да го лицензират. Разговорът може да продължи още много, но хората не са призвани да знаят тези детайли на управлението. Защото те са специфични функции на управленски решения, които няма как да станат. Те могат да бъдат публично достояние, но не могат да определят отношението на хората към едни или други. Хората се влияят... Не бих генерализирал служебните кабинети, но имаше такива полезни хеликоптери, които прилетаха от време на време. Не говорим за медицински хеликоптер, нали? Армане. Да, знам. Той дойде благодаря на Митко Стоянов. Хеликоптери. Окей, чудесно, браво на него. Човек трябва да умее да казва и доброто, и злото. Трябва да умее да казва, че част от тези служебни кабинети бяха и лидерите на Продължаваме промяната. Трябва да умее да казва, че един шофьор на катамаран, който назначиха за енергиен министър, до последно твърдеше, че ние сме отказали гъста на Русия, а не тя е спряла гъста за България. И всякакви други, нали, имаше и добри неща, като посоченото преди малко. Опитвам се да бъда до някъде обективен, колкото мога. Всеки има субективно становище, затова казвам доколкото мога. Но наистина не можеш да си заявил, че това е евроатлантически кабинет. Не знам какво значи това, но е така, евроатлантически кабинет. Не можеш да твърдиш, че си скочил срещу корупцията с двата крака, че капитан Андреево, нещо да му има на капитан Андреево, аз не помня. След което някой да излиза и да ти носи една папка, която била отдавна изчезнала от госпожа Теменушка, наречена пътна карта, за турски потом, да пристигат при теб като лидер на политическа сила и ти да казваш, не ме занимават сега с това, аз съм съсредоточен над преговорите. Абе, момче, тук става въпрос за няколко милиарда. Тук става въпрос за заобикалянето на Украина. Тук става въпрос и за българска корупция. Тук става въпрос и за руско влияние. Какъв кабинет казваш, че бяхте? Разбирате ли, това е абсурден нонсенс, в който някой се опитва да те убеди в гарнитура на всичко това, че и изборите са много лоша работа, защото ни губят времето. В последната си гостуване тук при мен доцент Милен Иванов, между другото, направи една прогноза за това, че тази година или след следващите избори, хайде така да го кажа, ще има тотално преформатиране на политическата система. Тоест, сериозни политически формации вече няма да бъдат толкова сериозно стъпили на политическия терен в контекста на новите движения и формации, които биха могли да се появят. С това да завършим прогнозата ви наистина каква е. Каква ще бъде 24-та година в политически план? Защото от тая криза по някакъв си начин ще излезем. Въпрос е, вървим ли към процес наистина на едно преформатиране и на ново поява и пренареждане на политически партии? Само да кажа, че под преформатиране на политическата система аз лично бих имал предвид съвършено друго. Това, което вашия гост е казал, е появата на нови политически лица. Така го разбирам аз. Да. И аз не бих подценил така търпението на българския народ да продължи да гледа настоящата безпътица. Ние сме в безпътица от много дълго време. Песимистично е, но смятам, че това отразява известна истина. И пак ще кажа рефрена си. Ако не скочи президента с партия 2024 или когато той прецени, нищо според мен няма да се промени. Аз мисля, че в България има много смислени и сериозни хора, които държат на думата си. Които отказват да се подиграват с тях. И тези хора са важните за България. Те са и в Софийския университет, те са въобще в университетите в България. Те са в научните ни звена. Част от тях са военни, лекари, инженери. Тези хора искат развитие на България
и искат децата им да се намират на добро място. Това е силата на България. Благодаря ви, господа, за този анализ. Тепърва ще видим как ще се развият събитията и как ще се пренареди политическия терен. Продължаваме с една реклама и се връщаме обратно тук. Останете с нас до 12.